поканим. През 2020 година организирахме заедно с норвежки партньори едно театрално представление «Английски полет», което се получи страхотно. Но по време на подготовката и работата с колегите от Норвегия видяхме, че ние имаме едни и същи проблеми като артисти, срещаме едни и същи предизвикателства и нерядко намираме еднакви решения. И затова днес сме ги поканили да споделят как те работят, как се организират, как работят заедно, нещо, което мен ме впечатли, и също така как работят с публичните органи в страната. Събрали сме се на това друго място благодарение на домакините ни от Ялта Арт Рум. И преди да поканя нашите гости, бих искала да поканя Йоана. Здравейте! Добре дошли в Ялта Арт Рум. Радвам се, че днес сте тук с нас. Преди да започнете вашата прекрасна арт-дискусия, от която съм сигурна, че ще научим много неща и за което искрено се радвам да видя такива инициативи да се случват повече и повече и колаборация между различни хора, защото според нас това е един от силно възможно, силно успешните начини да се развием напред. И по тази дни исках да ви разкажа малко всъщност и за Ялта Арт Рум и където се намирате днес. Защото това до някаква степен е културно предприемачество, тъй като ние сме независим театър, в който даваме на сцена на младите артисти, които са току-що завършили и решаваме няколко проблема за тях. Ялта Арт Рум е създадена преди 4 години от Васил Дуевтайк и Василена Винченцо Коломоец по покана на собственика на Ялта Димитър Илиев с цел да се използва това пространство тук. Докато създаваха Ялта, всъщност откриха, че има проблем в независимия сектор и също за младите артисти, т.е. те нямат поле за изява, след като завършат, тъй като повечето театри искат някакъв опит. Ако искат да наемат сцена, това изисква доста голям финансов риск, тъй като ако не се получи представлението, какво ще направят, а трябва и предварително да вложат пари за наем. За това тук е Ялта да помогне за развитието на тези артисти. Ние не взимаме наем и също така даваме 60% от печалбите обратно на артистите, което означава, че ако представлението е успешно, те директно печелят и могат да се развиват. По този начин също подпомагаме и креативността и даваме свобода на алтернативното изкуство да се развива, защото така те не са задължени да направят нещо популярно или нещо добре отработено, а могат да пробват, да експериментират и наистина да се развиват. И тук идва Ялта на помощ. Ние искаме доста да се развиваме в този сектор, да продължаваме да даваме сцена на артистите и дори на хората от независимата сцена, които често имат проблеми с намирането на публика, въпреки че имат хубави представления. Тук помагаме ние с маркетинг, създаването на съдържание, популяризирането и сме тук като цяло за колаборация, до каквато степен можем да сме партньори и да помагаме, защото вярваме, че има смисъл независимия сектор, алтернативното изкуство и младите артисти да имат поле за изява. В бъдещето се надяваме все повече да се позиционираме в този сектор, да даваме повече видимост на младите артисти, да каним повече и повече хора, които могат да им помогнат в развитието им напред и, пак казвам, да създаваме приятни партньорства и колаборации, които могат да ни помогнат да вървим напред. И преди да ви оставя в прекрасната арт-дискусия, от която съм сигурна, че ще научим много интересни и нови неща, ще ви помоля да ни последвате в Инстаграм и да ни помогнете с това да достигаме до повече хора. И разбира се, ако има нещо друго, което можем да помогнем в културния сектор, с артистите или просто ви трябва поле за изява, ние сме тук за вас. Приятно прекарване! Това е нашия преводач Васко, който ще превежда. Здравейте на всички, много ме е приятно. Взимате си прочакайте. Good day. Good morning, everybody. It's hard to see you, but I know you are there. Прожектора ми е трудно да ви видя, но се надявам, че всички ме виждат. I am Sturla Jakobsen from Norway, coming from Oslo, together with
Marit and Christina, which you very soon will meet from here, from the stage. Казвам се Стурла Бjerkaker и заедно с моите колеги Марит Сорли и Кристина Скаден дойдохме от Осло, за да се представим пред вас. It's very good to come here to Sofia again. I've been here several times, 4 or 5 times maybe. The first time in this basement here. Много пъти съм идвал в София по различни събития, но за първи път идвам тук на тази сцена. We are running different NGOs and activities in Norway. I am running Bjerkaker Learning Lab, I call it, which is an NGO which is working with international projects and national projects. Аз управлявам една неправителствена организация, която се казва Bjerkaker Learning Lab и участвам в много международни проекти, особено финансирани от финансов механизъм на Европейското икономическо пространство. And about this team, which is leads you today, social entrepreneurship, cultural entrepreneurship, we will give you 3 different presentations, and we hope afterwards we can have questions and discussions about this. Свързано с темата, която имаме днес да обсъждаме, това е именно културното предприемачество. Днес ще видите 3 различни презентации от нас тримата, които са свързани и с социалното и с културното предприемачество. So we will start with Marit, the first presentation. And after that will be Christina and I will be number 3. Ще започнем напред с презентацията на Марит Сорли, после ще е Кристина и аз съм накрая. Marit and Christina will also present themselves, of course. И Марит и Кристина, разбира се, ще се представят самите себе си. Any questions before we start? Въпроси има ли преди да сме започнали? You are like Norwegians. No questions. Същите сте като хората от Норвегия. Никакви въпроси, всичко е ясно. Welcome. Thank you. Добре дошли, започваме да говорим. Good morning. My name is Marit Sørli. Добро утро, казвам се Марит Сорли. I'm an educated teacher and in different textile crafts, Norwegian language and sport. Wait for a second. Имаме малко време да видим как защо не тръгва от презентация. If you see a strange flag in the first photo here, that is because on Thursday it was the Sami National Day. So we go on. The third photo, please. Sorry, Martin. You can start again. Yeah, I can start again. Well, I'm an educated teacher Аз съм по образование учител in different textile activities, textile crafts. и съм свързана с всички дейности, които са свързани с пекането. И особено това, което се изпълнява ръчно. Ръчно текане на килими, на всякакви плодове. But also Norwegian language and sport. Също така норвежки език и спорт. Учител съм по всички. Now I am a senior and I'm assistant for Mr. Bjerkaker
when groups are coming to Oslo. No, I am your assistant. Сега съм вече пенсионер и помагам на Сturla при изпълнението на различни проекти. Mr. Bjerkaker has given me a challenge for this meeting, and that is to say something about Norwegian folk culture. За мен участието в един такъв проект е малко предизвикателство и аз ще направя презентацията си, която е свързана с норвежката култура. And that is rather difficult. What is a folk culture? I think it is the life of the inhabitants, the life of all people. Доста е различно, защото за нас норвежката култура всъщност е свързана с живота на хората. At the beginning. That shows the embroideries for one of our folk costumes, and the colorful hen there is for drinking beer. Тук виждате две неща, които се използват и в момента в норвежката култура. В лявата снимка са си бродери, които и в нашите народни носии имаме подобни. А дясната снимка всъщност е, не знам дали доста от вас си спомнят, но на време по селата имаше едни такива стомнички, в които се пиеше. И това е една такава стомничка за пиене на бира, само че и е отцветена като петленце. In Norway we perceive that folk culture is something very old. Културата, народната култура всъщност е нещо, което е много древно. We have old houses. Here it is an sample with a lot of drawings in an old book. Имаме къщите, такива каквито са строени в много отдавна в Норвегия, които са описани в тази книга от 1920 години. But we know that we are not alone in the world. Но знаете, че в света ние не сме сами. Even if we are next to the North Pole. Дори да сме много близо до Северния полюс. These two photos is on the left hand. You have a tapestry, a very old tapestry made in Norway, about 1067 or something. През 1967 година е намерена, ето, това е нещо от сорта на не точно като... на времето имаше не такива ковьорчета. Не е килим, а е нещо, което е ръчно направено в Норвегия. On the right hand side, that is a photo from the embroidery in Bayeux in France, and you can see the similarity of the persons. По същото време във Франция има нещо, което е подобно. Въпреки голямото разстояние между двете страни. And because I'm educated in textile activities, it is most textiles here. But the next here is on the left. It's an old tapestry from Norway. It shows the three holy kings riding to the Holy Family. Говоря и повече за нещата, които са свързани с текстила, защото това ми е вътре в мене. Следващата снимка, която е отляво, показва такано изделие, което показва всъщност тримата влъхви. Те казват царя, които посещават светото семейство. Вижда се и Христос току-що се е родил. And on the right hand side there is the king on the red horse, 1/3 of the kings, and it is a small tapestry made of myself. А пък от дясната страна
Аз сама го направих това също, след като гледах тази снимка отляво. Folk culture is about people live, and here are two tools. You know them. Културата всъщност включва и използването на различни инструменти. Предполагам, че повечето от вас познавате някои от тези два инструмента, които ги виждате. Един основно се използва в текачеството. Мисля, че се казваше просно, с което влакното минава през, не знам, в стана. Айде видим лявото, знаете ли какво е? I think that Vasco is telling you more than I do say. But that is okay. We can talk about it later on. Yes, yes. And the next лявата photo, страна please. всъщност е едно инструментче, което се използва за наструшаване на всичко под съседите. Почнете от кафе и всякакви други ядки. Folk culture is things, tools, houses, of course, but it is also literature, theater, art of different sorts, and dance and music. And here you can see 3 ages of dancing. Културата всъщност включва неща, включва къщите, включва инструментите, включва театъра и другите видове изкуства, като литература. Тук на тези 3 снимки виждате танци, които са различни, но всъщност са еднакви. Here is the 3 ages of dance. On the left you have folk dance, and there you also see the folk costumes from a region in the southern part of Norway. Yeah. В най-лявата снимка виждате, всъщност, тук виждате 3 поколения танци. Най-лявата снимка е един народен танц. Виждате, че хората са, момичета и момчетата са облечени с народни носии, които са от южната част на Норвегия. And in the middle, the swing. Yes, the swing. В средата младите хора танцуват свинг. Most popular form for dance in Norway. Един от танците, който е много популярен и сега в Норвегия. And on the right hand side, the break dance, absolute modern. That is also folk culture, and it is perhaps popular culture today, but folk culture for the next generation. И в най-дясната снимка е брейк. Има много общи неща между трите танца, защото всички са свързани по някакъв начин с културата, която е наследявана с всички тези различни танци. Here we have 2 old houses, an old church, very famous, and it is old houses from my home municipality, and a local small museum. На тези снимки виждате 2 различни сгради. Едната е сграда на църква, а другата, и двете са в едно малко село, което е от моята община, където съм роден аз. Here is 3 examples for details from the Norwegian folk costumes. Сега малко ще си поговорим за елементите, които включват норвежките носии, народни носии. We are very proud of our folk costumes and we use them often. And Ние сме много горди и обичаме да ги обличаме и носим. And now we even have our folk costumes and how we use them on the list of heritage in UNESCO list. Вече са вписани в списъка на ЮНЕСКО като Material news. Като материално културно наследство. Here we have some drawings for old folk costumes. It is from 1850
На този слайд виждате картини на по-стари модели на народни носии. And we use them today. Next. Next. There. There Ето, това is са снимки, съвременни снимки от днес. photos from the last 3 years. On the left-hand side, there is a bride and bridegroom from southeast Norway. Всички снимки са от преди 3 години. Най-лявата показва облечени младоженци с народни носии. And Where from? from Telemark, From that Telemark. is От една област, която southern. се намира на югозапад от Осло. And in the middle, there is grandchild and the grandparents, and the ladies have costumes from Akershus, close around Oslo. В средата снимката показва една внучка с баба си и дядо си, по всяка вероятност, когато е завършила някакво образование от Акершус, която е област точно над Осло по пътя към летище Гарденмън. And to the right, there is a mother and a daughter with costumes from Hardanger, that is in the fjords on the west coast. Най-дясната снимка, не ги различавам, майка и дъщеря трябва да бъдат, които са с носи от района на Берген, всъщност това е западното крайбрежие на Норвегия. Yeah. And one more sample for We Are Not Alone. This book has a title From Versailles to Valdres. Едно свидетелство, че не сме сами на този свят, е една книга, която се казва От Версай до Валдрес. In the costumes from Valdres, a valley in the southern part of Norway, we find details from the dresses in Versailles. Защото ние намерихме елементи, които се използват в народните носи в Валдрес, което е малко по-на юг от Осло, в южната част на Норвегия. Абсолютно еднакви с елементите, които се използват в дрехите в Версай. And then is another example for the textile element. If you can see the socks for this guy to the left, you can see the 8-petal rose. Тази снимка е друг пример, който всъщност се използва отново такъв елемент, който е в националното носи, най-вече в чорапите, на един човек, който се вижда тук на снимката. This is an iconic photo in Norway because it is from the 8th of May 1945 when the Germans left Oslo. Снимката е от 8 май 1945 година, когато немските войски напускат Осло и предават на норвежците владението на града. But I ask you to remark the socks and the petal rose. Но обръщаме внимание най-вече на чорапите на момчето от Норвегия. Because we love the petal rose. We have them everywhere. Един от елементите, който ние много често използваме, е розата. И тук виждате най-различни видове ръкавици, защото там е малко по-студено. Всичките имат точно такива елементи. Или някакви животинки. For a long time we thought that the 8-petal rose was something Norwegian, but it is not. Definitely not. Много давно ние мислехме, че розата всъщност е нещо, което си е наше, норвежко, обаче не е. We find the petal rose in Bulgaria, in Sumeria, in Peru. Точно в Шопската фолклорна област тая роза я има в бордерите на абсолютно всички шопски костюми. In the southern Pacific, in Greenland, everywhere. But the petal rose is there. And here are В two. Гренландия и на много други места по целия свят.
two samples. On the left, that is decorations from a central station in Copenhagen. Два други примера, от които в ляво виждате отново розата, която е заложена в централната гара на Копенхаген. And on the right, that is a detail for a costume, national costume we have here in the breast. В дясно е снимката, където по принцип човешките костюми са дамските. Винаги отпред, някъде тук в областта на деколтето, се слага отделна част, която е бродирана. Винаги е ръчно бродирана и се вижда розата в няколко разновидности. And you remember the mother and the daughter on the red Ако си спомняте, преди няколко слайда имаше една снимка на майка и дъщеря. They have the same. Yes. Виждате, че точно тук отпред имат такава част бродирана. That was a very short presentation of two themes and a small photo from dance. And I hope you ask me more questions during this meeting. Това е една малка презентация, за да ви покаже малка част от нещата, които имаме в народните носии, но очаквам от вас много повече въпроси, така че благодаря ви. Any questions for Marit so far? Имате ли въпроси към Марит? Да, Yes. Здравейте, Русица се казвам. Здравейте, казвам се Русица. Ще говоря на български, защото сме в България сега. Интересуваме, във връзка с тези костюми, имам свое наблюдение в нашата култура. Виждам много общи черти, но нещо, което силно ме касае, то е разликата между натура и култура. В какъв момент смея да твърдя, че тук в нашата култура това, което може би цитирахте като шопска носия и елементите в тъкани, те са по-скоро културата, които се инспирират от оригиналните костюми местни. Тъй като при нас и от моите прапрабаба, дядо, виждам, че има много втъкани послания вътре, където сега в съвременните народни носии са стилизирани и са изчистени от тези, до голяма степен, са изчистени от тази символика. В Норвегия в тези костюмите претърпяват ли такава метаморфоза и с самите материи? Вие казахте, че някаква материя е защитена, но ме интересува до каква степен е съхранена автентичността от вече по-сценичното представяне и масовото ползване на тези костюми. Yeah. That was a lot of questions at the same time. Let me answer about the last. Нека да ви отговоря за последната част. Some things in the costumes are stable. Някои от нещата във всеки един костюм, народна носия, са си такива, каквито са. Те не се променят. But it is also a lot of changes during time. Но с времето има много промени, които са настъпили. The colors, the silver is changing a bit now and then. Colors and? Colors for the costumes. Yes. Цветовете на костюмите. Especially the colors for the shirts. Особено цветовете за ризите. Yeah. And
nice things to their girlfriends at home, and the girlfriends put them on their costumes. Една от причините за промените в костюмите са това, че младите хора, когато са пътували в Европа, са намирали, откривали и купували нови материали, като кухрина, като различни други материали, които не си ги използвали, там се ги няма, т.е. там се тъкат с старите култури. И младите момичета, естествено, след като им подарят нещо такова, което е с различен цвят, с различна материя, естествено по някакъв начин го вкарват в народната носия. Was the question about culture and nature? Yes, yes. That was a difficult question, but I think, Трудничък въпрос. but as I see it, nature is the basic, but the people has always longed for making beautiful things. Some are more creative than others and are making new silver elements, for example. So I think it's perhaps start with the nature and then go on with cultivating elements, and we are today. Според мен всичко е базирано на природата. Тоест, на първоначалните елементи, които са използвани, са листа, цветове и всичко това, което хората са виждали. Обаче във времето, естествено, навлиза и културата и всъщност се въвеждат нови и нови елементи, които правят самата носия и по-красиво. Have you got your answers? Учихте ли отговор? Да. Да, но така, аз имам своята истина. Просто провокирам с този въпрос. Yeah. Че там, където човек се намеси, вече става култура. Културата е натура. Този ред на мисли, вилицата също е култура. Yes. Други въпроси? And I have also to tell you there are some men in the audience here. The men have costumes too, and they are really proud and really. Yes. Виждам, че има доста момчета в залата. Искам да ви кажа, че те са много горди, когато си носят костюмите. Пожелавам на всички да отидете на 17 май в Осло или където и да е в Норвегия. Ще видите, че всичко живо излиза на улицата. Не само да развява норвежкия флаг, но и е облечено с народни носии. Това е национален празник. I'm speaking about 17th May. И за момчетата, особено тогава, когато има чапки. Hello. Здравейте. Good morning. Thank you for coming and Благодаря ви, че using сте тук. Go. Okay. Introduce yourself, please. I will do. I'm Christina. I'm a senior conservator at the museum Maihaugen in Lillehammer. That is about 200 kilometers north from the capital Oslo. Казвам се Кристина и работя в музея в Лилихамер, който ще се окаже после, че е фондация от музеи, защото там са 6 музея общо. И съм куратор, човека, който се занимава с не само поставянето на различните артефакти. Yes. Консерватор. Куратор. Ще го видите след малко. And my background is I'm coming from culture history. Do you want me to? Oh, if you want. Yes.
Next. Perfect. Just to give you a little impression about the landscape and where we are, this is a view from my office on a nice afternoon, and here it's a valley, and down here you have the biggest lake in Norway, Mjøsa. So this is a kind of landscape where the museum is settled, and down here you have the town Lillehammer with about 30,000 inhabitants. Започваме с една снимка, която съм направил от моето бюро. Това се вижда отвън, като от лявата страна е най-голямото езеро в Норвегия, а пък малко по-дясно е Лилихамер, което е около 30 000 метра. When I was invited here, I was thinking about, okay, I'm working at the museum, and you're interested in culture entrepreneurship, and how does this actually fit together? Когато получих покана да дойда да участвам тук и да направя презентация, аз си мислих как да го направя така, че да свържа това, което работя аз в музея, с културното предприемачество. Yeah. So therefore I just put into the official definition of a museum just to remind ourselves on the big tasks a museum have. We are researchers, we are collects, we conserve, we interpret and exhibit a lot of tangible and intangible heritage. So it's we have a very broad activity. Затова сложих тук най-отгоре определението за това какво правят музеите с всичките дейности. Трябва ли да го превежда? And the photo is part of the museum. It is we have about 210 old houses, and we also have a very active cultural landscape. Here we have potatoes and grain, so this is a part of the also part of school activities and so. В музея, освен че имаме 210 къщи, имаме и други площи, които се използват, както тук се вижда, че има засети картофи и овес или някакво или ръж. Бюджетна култура, които се използват за дейности, свързани с децата в училищна възраст. So this is just one more picture to give you an impression about the place. Next. Това е снимка, която да ви така даде най-обща представа какво се вижда в музея. And we are also open all season, so it's winter and summer activities, and a big part of it is a big Christmas market. Тъй като нашия музей е на открито и ние работим целогодишно, по време на коледните празници имаме специално събитие, където каним много хора. We in Lillehammer and in these organizations we have several museums. We have a very nice art museum with a good collection. They are also doing a lot of education program for children, for instance. Както казах малко по-рано, ние сме група музеи. Най-горната снимка в ляво е музей на изкуствата, където има изключително много дейности, свързани с деца. There is also a sport museum, the Norwegian Olympic Sport Museum. You know maybe that in Lillehammer we had the Olympic Games, Winter Olympic Games, and now there is a museum. So there is that's also a team. Имаме музей на спорта, но също така имаме музей на Олимпийските игри, които през 1994 година. Някой може да си спомня, че тогава София загуби, а Лилихамер спечели да организира Олимпийските игри. Yes. And we also have two author houses, famous authors in Norway. They both got the Nobel Prize in Literature. This is home of Bjørnstjerne and Caroline Bjørnson.
And the next one, you can take the next one. I need to translate. Oh yeah, sorry. Имаме запазена и къщата, в която е живело семейство Бьорнсон, като Каролина и Björn, yeah. It's a very strange name. Мъжът всъщност е Нобелов лауреат за литература през 1903 година. And this is a home of Sigrid Undset. And those two homes, we have theater activities, and we have readings, and we have a lot of different kind of research connected to literature and connected to literature abroad, and also connected to this specific authors. В някои от сградите като тази изпълняваме както сватбени церемонии, така и различни дейности, свързани с литература и като цяло култура. And next. I was trying to think about what is actually cultural entrepreneurship, because that's not a concept I'm using so actively in my kind of work. But one of the things we are connected to is Lillehammer, or the Norwegian Literature Festival, a big festival in Lillehammer, and we have a lot of connections with them, and yeah. Едно от нещата, с което всъщност аз си мислех как точно да се свържи моята работа с културното предприемачество, и на този слайд показваме, че ние в музея всъщност правим един фестивал Literature Festival. За литература в Лillehammer. It's a Norwegian International Literature Festival. Който е норвежки national. Yeah, national and international. Both. Както международен, така и норвежки фестивал за литература. Good. We have some specific topics we are working a lot with. This is food history, culinary history, and food systems, and based in how the local is connected to the global, and how food is connected to developing landscape and so on. Имаме също други дейности, които са свързани най-вече с храната и кулинарията в музея. And we also have part of our system is Norwegian Craft Institute. They work with to promote traditional craft skills, and have several projects and scholarships and international work connected to that. В нашия музей работим с Института по занаятите и имаме хора, които се занимават и показват на посетителите на музея как всъщност работят и какво правят, както са го правили преди, да кажем, 50-100 години. На снимката се вижда един ковач. And we also have a close connection to the society around, and work with a lot of voluntary groups connecting to the museum. В музея имаме много директна връзка с обществеността и много хора, които проявяват желание, доброволци, идват и работят в музея. And I also want to emphasize that there is a lot of different museums in Norway, of course, and this is one of our partners, Østfold Museum, and they also wanted to send you some greetings and say that they are interested in projects as well and can connect to this program if there is interest.
Също така искам да кажа, че не са само музеите в Лилихамер, има много други музеи. Моите колеги от музея в Осло също ви поздравяват и биха искали и те да се включат в такива международни проекти. And we and we work with the past, but I think somehow the most important part of the museum work is to work with the future, and we have programs on integration and helping refugees to integrate in the community and all sorts of community activities. И двата музея всъщност работим много добре съвместно, но нашата работа е работа свързана с бъдещето и естествено свързана и с работа с обществеността. This is just some more pictures from the Østfold Museum, and thank you. Музея в Осло и благодаря ви. Време за въпроси, ако имате. Кристина. Questions? Здравейте, казвам се Павел. Искам да попитам, вие в един от слайдовете имаше, че културното предприемачество не е ясно дефинирано, но има ли някаква нормативна рамка, в която работите? И също така относно доброволците, които казахте, че работят при вас, какъв е подходът ви да ги привличате, да ги мотивирате? Ние сме неправителствена организация, като така сме регистрирани. Нашата цел не е да печелим се пари, но в същото време пък ние имаме нужда от пари, за да може да съществуваме. So I think in our field we are not using the concept of cultural entrepreneurship, but when I look to the activities and look to the relations and look to what kind of projects we have, it could also be a part of that concept. Значи, в нашия случай културното предприемачество е, ние повече сме насочили към връзките с обществеността, с хората и даваме възможност да привличаме хората да идват в музея. Но това също може да бъде част от културното предприемачество. And then to the volunteers, we have a different kind of concepts. We have some, for instance, one is to have a very close connection to the organization for the small farmers. Относно доброволците, имаме хора, които работят много тясно сътрудничество с една организация, която е пак и като НПО, която е организирала малките фермери. So they have in the area of Lillehammer, yes? Yes. They have also the local and the national unit of this organization. И в организация, която събира фермерите в близост до Лилихамер, но има и такава национална наука. So they help us to collect money, to establish activities, and also to build up a new area in the museum. Така че те ни подпомагат със средства, за да можем да разширяваме частта за представяне на експонати, но също така also they help in Christmas event. Също така помагат и при такива събития, както е този по Коледа, правят нещо, не са отворени врати, защото си плащат хората в хода, но предлагат различна храна. And we also have something completely else. It is the Friends of Thursday, the Thursday Friends. They are coming every Thursday and they are digitalizing a lot of photos. So it is they are doing a big job, and they are very familiar to the area, so they also can figure out who is not just a digitalizing project, but they are adding more information to the photos. And that is a kind of job, it's a very important job, but it's not, we don't have the capacity alone. So the volunteers are adding a lot of
was the Thursday? The Friends of Thursday. Приятели на четвъртъка имаме една такава традиция, в която всеки четвъртък идват хората и какво правят? На всички снимки, които имаме, те допълват с информация. Нещо, което за нас е невъзможно да правим поради капацитета, който не е ограничен. Но това го правят те, доброволците. And they are recruited voluntary. Many came from we have a friendship organization, so many knew the museum through that. And they come, they have a nice time, they're doing important work, and they got a free lunch. За цялата работа тези хора, които доброволците, които правят, те всъщност получават един безплатен обяд накрая. Благодаря. Продължаваме ли? Thanks, Кристина. Представя моя опит от изпълнението на проекти, които съм изпълнявал в България, но и в други държави. И което изпълняте на този слайд всички скандинавски страни, Финландия, Швеция, Норвегия, Дания и Исландия, защото в частност е свързано всичко с обучението в целия живот. Това, което и аз самия преподавам от дълго време. Всички държави са го приели като нещо нормално. And a bit more personal presentation. I'm running Bjerkaker Learning Lab for almost 10 years now. And my field is pedagogy or andragogy or adult pedagogy, as we call it in Norway. I know it's a wrong term, but we call it adult pedagogy, the term of andragogy. Adult education and lifelong learning is, as I said, my field. Преди да продължим нататък, искам да получите малко представа за мен и за моята фирма. Тази неправителствена организация, която аз управлявам и представлявам, Bjerkaker Learning Lab. Почти от 10 години съществува, от 2016, а моята специалност е педагогика и обучение на възрастни, което е андрология. И обучението на възрастни основно, плюс обучението през целия живот. I'm a share of an organization in Norway called Seniornet Norway, which is an organization that's promoting digital skills for seniors. Освен това, работи в много тясно сътрудничество с един съвет, който е съвет за възрастни хора в Осло. И основното нещо там, с което се занимаваме, е да възрастните хора да придобият компютърна грамотност, за да могат да работят с всички модерни устройства. And I'm a member of the Senior Council in Oslo, and I'm doing project management. Аз съм член на този съвет, както и изпълнявам проекти, които управлявам, където е включена моята организация. And I'm first and foremost occupied by being a good adult educator, and I have also written this book about adult and continuing education in Norway, published in Germany. Тъй като дълго време се занимавам с тази област за обучението на възрастни, имам издадена книга, а освен това и пиша в едно списание, което е за добри практики за обучение на възрастни. I will introduce you to some other projects I've been involved in. For instance, one in Smolyan, here in Bulgaria, about the public health initiative program. В няколко слайда ще покажа опита си при изпълнението на различни проекти, включително и тези в България. Това е снимка, която е направена в регионална здравна инспекция в Смолян. Казвам повече неща от това, което той каза, защото аз съм участвал във всеки един от тези проекти. Another one is in Poland about strategies and measures to make seniors remain longer at work.
Това е пък друг проект, който изпълнявахме заедно с полските ни партньори, за да можем да определим стратегиите и мерките, които могат да направят да останат по-дълго време работоспособни възрастните хора. Not so many of you have to think about this yet, but it will come to you too. Като ви гледам, за вас е много рано да мислите за такива неща, но всички вървим нататък. I mentioned the Bulgaria Children at Risk project in Smolyan, but also together with this guy, which is translating my speech here, Vasco in Kacholi, project about traditional culture, about that culture and traditional culture unite us between Norway and Bulgaria, for instance. На този слайд съм показал голяма част от проектите, които сме изпълнявали. Започваме, разбира се, с България. Видяхте снимката от проект, който е свързан с работа с децата в риск, за да може да бъде намалена употребата на наркотици и други вредни вещества. В Кърджали беше изпълнен един проект по програма Култура. Традициите ни обединяват, се казва. И едно от нещата, които ни обединява, е общата бродерия, която имаме ние и те. Онази розичка, дето видяхте. I will not go so deep into the field of culture and professional culture and cultural entrepreneurship because I have had projects in many fields, and my field is project management as such, and I can manage projects in many fields if I have experts around me. Въпреки, че не е точно по темата за културно предприемачество, аз всъщност моята основна задача във всички тия проекти беше да ги управлявам. Част от културното предприемачество наистина може да се управлява проекти. For instance, this project in Rosnava in Slovakia, where a group of young people came together and discussed what are we going to do with our society. Един пример за културно предприемачество е следния. В Словакия изпълнихме един проект с група младежи, които имаха идеи, но какво можем да направим с една сграда? It's no work for us here. Either we have to move to Bratislava or we have to do something about our ideas. Трябваше да решим какво да направим. Да се преместим в Братислава, в столицата, или да останем в нашия град, Рознава, който е много по-малък, и да потърсим начин да сбъднем нашите идеи. They could rent an old, very bad, in bad shape monastery. Това, което те направиха, е наеха от общината една почти срутена църква. And because of funds from the European Economic Area and the Norway grants for two different projects in the period of 5 years, they could change this monastery from a deprived building into a co-working center, a cafe, a hotel, a library, and a lot more activities for the people. Това, което направиха, беше да кандидатстват по две различни програми, финансирани от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство, и те превърнаха тази сграда, която тогава изглеждаше като руина, в това, което виждате, като създадаха от нея една част, която работи като хотел, друга част, която е кафе, място за споделяне на работно пространство на всички тези млади хора. Освен това имаше библиотека и още много други зали, които се използват за различни дейности в рамките на 5 години. So what could I help them with? I'm not an expert in monasteries. И аз си зададах въпроса, добре, аз какво мога да им помогна на тия хора? Не съм експерт в манастири. I could organize learning activities, dialogue and workshops. Това, което направих, е организирах дейности, които са свързани с правене на дискусии с хората във формата на диалог и различни обучения. In short, help them to help themselves. И направих така, че те сами да си помогнат с обучението, което направих.
bit of another project in Krakow in Poland. Това е част от един проект, който се случи в Полша, в Краков. I have first to introduce the Norwegian system, because in Norway we have in every municipality a senior council. Най-напред трябваше да им кажа как работи системата в Норвегия. Ние във всяка община имаме съвет, който се занимава с възрастни хора. It is a cross-political unit which have members from political parties, cultural institutions and other institutions. Това е съвет, който включва много различни представители. Разбира се, представители на различните партии, но също така и на различни други институции. Discussing and taking care of activities concerning seniors. Които обсъждат и решават въпроси, свързани с дейности, които могат да изпълняват възрастните хора. In the Krakow area, in the Malopolska area in Poland, they wished to establish this kind of senior councils, and I partnered a project there to help them with that. В Краков, област Малополска, искаха да създадат точно такъв съвет, който се занимава с решаването на въпроси, свързани с възрастни хора. Connected to these activities, we had also cultural activities with the dance and song. Също така имахме връзка и с различни културни дейности, като танци и пеене. In a small municipality in the middle of Hungary called also Mucsolat. Това е снимка от малка община в Унгария, with 350 inhabitants. която има 3500 жители. They are very clever doing local cultural activities, and they are also have a quite large senior house for seniors. Това е проект, който е пак свързан с дейности, свързани с културата и за възрастни хора. Okay. This is the project group. It's the mayor of Also Mucsolat sitting in the first row, number 2 from the left. Who is number 2? The mayor of Also Mucsolat. Кмета на населеното място е втората. Right. It's a very good project, very good to apply for projects. Която е изключително добра в кандидатстването за финансиране на проекти. So with help from the project partner Bjerkbakke Learning Lab and the Norway grants, they was able to build a new building, finance a new building with all equipment to the home for the elderly. Това, което направиха по техния проект е да финансират да изградят изцяло нова сграда за възрастни хора. Нещо като дом за стари хора. All this is a kind of cultural entrepreneurship for all ages in a lifelong learning perspective. No? Is this? Yes. It's a nice guy. It's not me. I don't know. In Norway, these kind of activities are organized and responsibility of the Directorate for Culture, which is a public body connected to the Ministry of Culture. В Норвегия имаме дирекция по култура, която се занимава с всички въпроси, свързани с културата и е част от Министерството на културата. It has the responsibility for public cultural institutions in Norway, including libraries, theaters, music organizations, etc. Това е организацията, всъщност, която поддържа връзки с всички библиотеки, театри и всякакви други обществени и културни организации. The Directorate organized public funding for public cultural institutions and also for popular cultural organizations, nationally, regionally and locally. И тя осъществява публично финансиране на тези организации, както национално, така и на местно. For instance, in every municipality in Norway, you have a cultural school. Във всяка община ние задължително имаме поне едно училище за култура.
organizing popular theater for young people and also music activities. Може би подобно на този клуб, което предоставя възможности за различни културни събития, като театри и концерти. Funded from the municipality, and they can have the local locations, usually free of charge. Точно като тук безплатно предоставя сцена, където могат да използват new artists. New artists and coming up artists learning to play the different instruments. Хора, които се занимават с театър или музика, които искат просто да имат възможност за изява на сцена. Starting from scratch. And it is the same with the learning activities on the municipality level, organizing small group learnings. We call it study circles in Norway, or other kind of learning activities for young people and adults. They are using the cultural schools locations, and they can also use the schools, and they can use them free of charge. По същия начин стои въпроси, когато се осъществяват различни обучения. Значи може да бъдат използвани както училището за изкуство, така и другите училища, които се финансират от общината или държавата, абсолютно безплатно, могат да бъдат използвани, за да могат да се предоставят такива услуги на хората. As Christina said previously, we are not so used to use the term cultural entrepreneurship in our activities in Norway, so that's why I had to define it for myself. What is cultural entrepreneurship in the Norwegian context? Както преди мен Кристина каза, не може да кажем директно, че работим по отношение, пряко сме свързани, нашата работа е пряко свързана с културното предприемачество. Затова аз за себе си бих искал да дам определение за що е то културно предприемачество. First and foremost, of course, it contributes to the sustainability and growth of the art sector and takes collaboration and partnership. Това е нещо, което подпомага устойчивостта и развитието на сектор изкуство, каквото и да значи това, и което включва, разбира се, работа между много институции и партньорство. And especially in Norway, maybe also it's the same here in Bulgaria, but it involves businesses and civil societies, and involves NGOs and the voluntary sectors, and involves both professionals and amateurs. И в Норвегия е ясно, че го имаме, но може би го имате и тук при вас. Включва взаимодействието между бизнес, между гражданско общество, неправителствени организации и, разбира се, доброволци. And you remember both from Marit's and Christina's presentation that it is not any borders between the professionals and the amateurs and professionals and volunteer people in cultural activities in Norway. Both are quite important. Може би сте обърнали внимание на двете презентации преди мене, че всъщност няма никаква граница между това дали на сцената или какъвто и да е вид изкуство изпълнителите са професионалисти или са начинаещи. В Норвегия го нямаме това нещо, т.е. нямам такава граница, аз съм еди кой си, пък ти кой си. And the cultural activities in Norway, this is basic for you, of course. It's about handicraft, as Marit talked about. It's about dance, which also Marit mentioned, literature, which Christina mentioned, music, song, heritage, and history. И неправителствените организации, които са в сферата на културата, са основно разделени от такива, които се занимават с занятия. Част от презентацията на Марит, танци, също в нейната презентация имаше. По отношение на литературата Кристина каза нещо. Имаме също така такива, които се занимават с музика, с песни, с наследство и история.
We have between 250 or 300 different cultural organizations in Norway, working both nationally, regionally and locally. Имаме около 250 неправителствени организации, които са на местно ниво, работят в различни сфери на културата. Only in music, it's a huge number of organizations because it is an organization for each instrument. Само в музиката имаме изключително много неправителствени организации, защото всеки инструмент си има отделна групичка. Even an organization in Norway for people who are working with harmonica. Имаме НПО, което събира хората, които използват хармоника. And for trumpets, of course, and violins and everything, and they are coming together as cultural schools. И за всеки един инструмент и тези хора отиват заедно използват тези културни институти. There's some of them here. I will translate for you. The first to the top, to the left, is the Alliance for Culture. Тук са написани имената на няколко НПО-та, но всичко е на норвежки, зато и ще ги казвам едно по едно. Ляво, горния ред е Алианс за култура. That is an umbrella organization for many cultural organizations. Това е НПО организацията, която всъщност всички, които се занимават с култура, членуват в нея. The next is the Norwegian Association for Music. Втората с зелено е Норвежката асоциация, която се занимава с музика, which is the umbrella for all these music organizations. която стои на върха на всички НПО-та, които се занимават само с музика. And we have also an adult education association, a study association for the music sector. Имаме и асоциация, която се занимава както с обучението на възрастни, но така и с обучение в музика. Musikens Studieforbund in Norwegian. And there are also some this pink there is the Norwegian Association for Youth. С виолетово е Норвежката асоциация за работа с младежи. The Norwegian Association for Youth is an old, very old organization which is mostly active in the rural areas in Norway. Тази организация е една от най-старите и основно работи в селските райони. And they are very active in the field where Marit was telling you about, folk dance, folk music, folk costumes. Изключително активни са в работата с народната музика, народните танци и народните носии. And even if it's a youth organization, you can be a lifelong member. И ако се използва тази организация, може да бъдете член там до живота. Крайен живот. And we have other culture and tradition. It's one organization is called Culture and Tradition. Друга организация е за култура и традиции. Young Entrepreneurship. Young Entrepreneurship. Младежко предприемачество. And many others. И много други. So, if you are interested in cooperation with the Norwegian culture organizations, you just mention a name and I can ако се интересувате от някаква организация, която се занимава в сферата на културата, просто трябва да кажете. И ще ви намери точно така, която на вас трябва. May I ask a question? I think everyone hears me. No need. It's a short one. Do you know how these NGOs finance themselves? Yes. To sum up, all these organizations have, I think so, I have to look one more on the screen here. Yes, they have some kind of public funding. Въпросът беше дали имат финансиране от държава. For instance, they have, as an unit, an organization, they have a direct funding from the state budget. Като регистрирана организация, НПО организация, те получават финансиране от държава.
Some of them also have supplied funding from the regional units in Norway and from the municipalities. Някои от тези организации обаче получават допълнително финансиране било то от общината или от, да кажем, област или там, където се намират. When it comes to the lifelong learning activities, they are always running courses for their members, in music, dance, in any subject, and knitwear, traditional handicraft, etc. And when they are doing these activities according to the law of adult education, they also get public funding for that activity. Когато една неправителствена организация се занимава с обучение през целия живот, тя има възможност и получава допълнително финансиране за това, че се занимава с такава дейност. Точно като при нас. Did I answer you, Mariana? Yes, thank you. But do the individuals pay? If you go to a course for knitting, for example, do you pay? If you go to a course about knitting, Yeah. you pay a fee for the course, but in addition to the fee you pay for the course, you also get public funding. So it's subsidized. Thanks. Въпросът беше за участието в курсовете, дали се заплаща. Една част може би, а другата част получава като субсидия. I'm coming to an end, and we can have questions now. Приближаваме се към края, така че ако имате някакви въпроси, давайте. So thank you so far. Благодаря ви за това, че бяхте толкова добри и ме слушате. Въпроси? We have more than enough inputs, maybe more than enough from us to you. More better to have a dialogue, maybe. Предполагам, че информацията, която ви дадахме, е малко повече. И за още не може да... Ще имаме обаче възможност да се срещне, нали така? So who am I now? Здравейте, аз съм Евгения и имам един въпрос, свързан с независимите творчески пространства, защото, както разбрахме, и тук имаме голям проблем с това. Въпросът ми е каква е ролята на независимите творчески пространства в Норвегия за развитието на местната културна сцена? What do you mean by the independent art areas? Не може да разбере какво е това независими творчески пространства. Нефинансирани от държавата. Или няма такова понятие там? We have a lot of independent units also, of course, and they are what you call them grassroots activities, which is just plopping up, and they can turn into an organization. They can gather people to meetings, and they can shape and create activities in municipalities. They don't have any funding. Разбира се, че имаме такива и при нас, които ние им казваме, тия, които току-що започват своята работа в сферата на културата, да използват термина като тревата, която расте, нали, пониква. Защото те не са финансирани от държавата, те са примерно група, било то за танц, за песни или за каквото и театър, каквото и да е, която току-що започва своята работа. Разбира се, че има такива. What you can call the free artists. It can be individuals and it can be groups. Може да бъдат индивидуални, нали, така наречени свободни артисти, или пък дори трупа. If
they are clever and if they are patient, they can get some funding after a while. Са умни. И ако са достатъчно търпеливи, да, разбира се, могат да кандидатстват да получат финансиране. But mostly it's financed by public tickets, etc. Come from a group are performing for a group and take money tickets. Основното нещо, което правят обаче е, когато подготвят някаква пиеса или каквото и да е, пиеса за нещо друго, те всъщност правят водна такса, която всъщност да се финансира. По този начин. Да, трябва да събереш публика и I'll tell something else. Понеже май доста време работи с тия хора и не само с тия хора, ще отговоря нещо, което е свързано с този въпрос. По време на нашия проект работихме с артисти и музиканти, които изпълняваха норвежки народни песни, но също така изпълняваха и комбинираха пеенето на една чудесна българска певица с техни песни, които те си правят. Беше невероятно и нямам възможност сега да ви пусна част от това, което бяха направили, но въпросът за участието беше много интересно. Всички, които са регистрирани артисти, за всяка изява имат такса. И някой трябва да я поеме. Дали ще бъде входната такса или този, който организира, все едно. Но таксата е толкова за участие. И аз ги питах, добре, какво ще се случи, ако на един такъв концерт? Тоест 5 човека. Един човек. Няма значение. Таксата си е таксата. Могат да дойдат и 10 000. Таксата си е пак също. Това е. Едно участие 1000 евро е за груп там в Норвегия. На мен, разбира се, не направих отстъпка, защото нещо с малко. Колко време като опит, като години и като проект трябва да мине, за да получат това финансиране или не да ги одобрят, защото могат да кандидатстват, да не ги I don't think there is any special answer for that. They can work for a long time, and it depends on which municipality they are in, because municipalities have different opinions and policy for supporting free artists and other persons. So, but Christina can add something here. Wait. Разбира се, че не знам отговор, защото не съм никакъв експерт точно в тази област. Разбира се, че могат да минат и много години, но хората имат различни възможности. Значи, едната възможност е да поискат помощ от държавата, след като са направили вече едно или две представления или са започнали да работят. Но, освен това, всяка община, различните общини имат различни виждания и различни, да кажем, приоритети. Някои общини веднага могат да им дадат финансиране за това, което правят. И въпрос всъщност е на как те ще подходят така, че да получат финансиране. Но Кристина ще ви каже малко повече за това. I just want to add a little bit because free artists, it could be painters or it could be ceramics or it could be singers and theater people and a lot of different musicians. And free artists in Norway, they are there's a big variety in the group, but many of them, as painters, for instance, they have a very low income, and they don't get funded from the state. It is a very hard competition to get this money, and I think many schools they started now to have special courses on cultural entrepreneurship because they want to train the students. It's not enough to just be a very good painter or a big good musicians. You need to also know how to make the money to live.
видове свободни артисти, една голяма група от тях са художниците. Както и всички соло изпълнители, певци, както и всички музиканти, които свирят и могат да изпълняват един инструмент. Те могат да се събират и в групи, разбира се. И наистина не е много лесно да оцеляваш, макар и в Норвегия, защото, например, за един художник, ако трябва само да рисува и да продава картиници, това е много трудно, защото кога ще завърши, кога ще продаде и така нататък, и така нататък. Затова, например, художниците използват възможността и сключват договори с различните училища, където отиват и правят такива, не в часовете по рисуване, разбира се, не знам, може би имате там нещо такова като свободно избираеми професии, където да работят с децата и за това те получават заплащане, за да могат всъщност да оцеляват, защото не може да разчиташ само на това, което правиш. Just one more point. Many of them have a job, an ordinary job, or they combine that they have a free practice and then they can teach in a music school, or they can teach in in the school or something, or they can develop different kind of projects. So it is very often you find a very broad variety of activities connected to one. Това, което се случва е точно това, което и аз казах. Значи, те работят и още нещо. Едно от нещата може да е свързано наистина с обучение, освен това, което правят като това изкуство, което е тяхното, за да може наистина да получават достатъчно пари, но има и още една възможност да кандидатстват и участват в проекти, където да получават финансиране. Okay? Понеже при нас по същия начин, нали, ние сме артисти, но администрираме проекти, търсим пространство за изява, в многопластови формати и форми се изразяваме. В този ред на мисли аз като учредителна фундация включая и в предишната програмен период на финансовия механизъм на ИПА 2021, който приключи миналата година. Имам успешно реализиран проект с работа в ромски общности. Съответно, ние работихме на 5 локации с 5 институции. Трудно се достига в нашата система. Някак намираме дефицит в общуването между отделните институции. Министерство на образованието и Министерство на културата. Как при вас се случва този диалог? Тъй като ние излизаме с едни статистики, които сме провели на място, на терен, проучвания сме правили, как културата повлиява на мотивацията на тези деца в маргинализирани общности да повишат своя успех и свой интерес и да излязат от капсулованите общности. Обаче то някакси достига до окей, ние отчитаме проекта към Министерство на културата, но оттам нататък не се ползва като база, за да се развият политиките. Как се случва при вас тези... Yes and no. Yes and no. It is. By your experience, of course. Благодаря. Опитах се да преведа въпроса, доколкото си спомня всичко, каквото казвате. Да. I think you are pointing on an important thing, because you always want more cooperation, also on the level of the ministries, but also locally. So sometimes it is good, sometimes there is good programs connected with each other, sometimes not.
засягате изключително важен въпрос. Благодаря. Зависи. Отговорът е това. Защото има някои институции, които наистина така работят заедно, в сътрудничество и проблема се решава. Но има и друг част, т.е. там, където не се изведем, както е при нас. Аз отделно от това, което казаха, ще споделя нещо от моя опит, което не е кой знае колко голям, обаче един от първите проекти, който изпълнявах аз по програмата, финансирана от финансови механизъм на Европейското икономическо пространство, беше за работа наистина с деца в риск с една институция от Исландия. Защо избрахме Исландия? Едно от нещата беше, защото там има почти нулева употреба на всякакъв вид наркотици и упойващи вещества. Работих с хора, които бяха на моята възраст. Тези хора казаха така: когато ние бяхме на 15 години, всеки втори пушеше, а всеки четвърти беше пробвал наркотично вещество. И казах така: ние сме по средата между Европа и Америка. И всичко минава през нас. Зато и на държавно ниво, но не само на държавно ниво, родителите имат организации както в Норвегия, така и в Исландия. Имат неправителствени организации на родителите, имат неправителствени организации на спортните клубове, имат неправителствени организации, които са свързани с здравословното състояние, за всяка болест и за всяка част от тялото, както и в Норвегия. Това са толкова много, че направо не може да бъде. И просто направили следното. Решили проблема по следния начин. Министър-председателя казва така: Министерство на образованието, Министерство на спорта, Министерство на вътрешните работи, Министерство на здравеопазването сядат на една маса, заедно с всички правителствени организации, които имат пръст в тая работа. Това са спортни клубове, това са културни институции, това са каквото се сетите, включително и общините. И стига до следното решение. Всяко едно дете от Исландия, което навърши 6 години, докато завърши средното си образование, получава безплатна карта, която ползва всеки един стадион, зала или каквото и да е, където може да се извършва спортна дейност. Всяка една културна институция, която може да предоставя каквото и да е обучение. За танц, песен, за да се научи да свири на какъвто и да е инструмент. И по този начин решава въпросите за заетостта. Тези хора, тези деца, някой трябва да ги обучава. Това са хората, които са малко по-възрастни от тях, които знаят какво да направят и как да го направят. Децата, аз съм бил няколко пъти в Исландия, предполагам, че някой от вас сигурно, надявам се, пожелавам ви го, защото е друго да се види. Аз мога да ви казвам всичко, но съвсем друго да се види. Не видях две деца, които да си кореспондират, седнали едно до друго през телефона. Няма такова нещо. Бях в един час, който беше по физическо. Интересното беше, че се провеждаше в един плувен басейн. Имаше 3 деца, които явно бяха болни. Те стояха на пейката. Всички други бяха във водата. Един коридор за момчета, един коридор за момичета. Докато треньорите и учителите дойдат, те трябваше да направят всяко дете по 3 дължини, след което започнаха работа. Да се учат как да дърпаш някой, който получил схващане и така нататък, и така нататък. Те деца в 8 часа лягат да спят, защото просто не могат да стигне главата. Всеки ден това нещо се случва, с изключение събота и неделя. Сега имат по-малко от процент от децата, които пушат, и 0, нещо, ако хванат някой да употребява наркотици. Това е решението. Някой трябва да се занимава с децата. Основното нещо е
да обръщаш внимание. Не да ги оставиш улицата да ги учи. Само споделих опит. Маряче? Следващото какво е? Програма. Мариана? Okay. One more question. Well, понеже тук в България явно цялото европейско пространство много се работи с проекти. Аз виждам и това недостатъчно често това, което и Роси спомена, че проектната дейност има един срок, в който този проект работи, и като приключи конкретен проект, в много голяма част от случаите тази дейност свършва, да, няма устойчивост, няма... Има такава песничка, проекта свърши. Да, как го решават техните организации на други? Има ли такива някакви по-дългосрочни инициативи, които да дадат тази устойчивост на работата, която е свършена? Okay. Do you have any what do you have? When you have a project, it's okay. Everything is works. But as soon as project finish, some of the activities are just stop. Do you have some program of how do you work in sustainability of how to continue this project without money from the EA? I think this is the most tricky question of them all, because we have just the same challenge. The definition of a project is that it should have a very distinct start and a distinct ending. So what do you do if you wish to continue the activities which was important in the project, and that you during the project established and developed very valuable activities? So what do you do? The example from the monastery in Roshnava is that they during the project established the values, and when they have established the values, they could continue because they have made conditions for income. Благодаря за въпроса. Изключително труден, може би най-трудният въпрос, който задавате, защото това го има и при нас. И съкръщавам много, обаче примера, който даде, беше примера с проекта, който е изпълнен в Словакия, в Рознава. Така да се направи проекта, че след като завърши да може да има достатъчно финансиране от дейностите, които предоставя, така че да може да продължи самото му изпълнение. Може би това е нещо, за което трябва и ние да мислим тогава, когато пишем проектите. Така да ги напишем, че да заложим такива възможности и дейности, които да могат да подпомагат финансово, разбира се, защото ясно е, че ако чакаме от билата община или държава, май ще се оставим с чакането. Не е лесно със сигурност, защото особено в културата. Културата е сфера, която и спорта винаги се изисквали допълнително финансиране. Публично. How many of you have had a project or been a partner in an Erasmus Plus project? Колко от вас са изпълнявали проекти по Erasmus Plus? And you know, at the end of the report, when you are writing the report, you should say something about sustainability. Аз пиша доклад, така че трябва да кажа нещо по отношение на устойчивостта. What will happen after the project period? Какво се случва след края на проекта? But you cannot require that because the project has a start and an ending, so it has to be accepted also
that when the project is over, the activity is over. Но не е нормално, докато върви проекта, дейностите да се изпълняват, а в момента, в който свърши, тази дейност просто приключва. But many projects, as you know, are making some products, not only restoring a monastery or building a new building for home for the elderly, but they are, for instance, some of my projects, we have made learning material, with produced learning materials, which will be used after the project period. В моите проекти винаги има заложено като резултат да се получи някакъв продукт. В някои от проектите, например, имаме обучителни материали, които така или иначе остават и могат да се използват и след края на проекта. Но наистина е голямо предизвикателство, защото за всеки проект и за всяко нещо просто много индивидуално. Hi, I'm Lars. I'm Norwegian. I work on projects here too. I actually live here. The results of the project for the future. How do we ensure that it lasts, continues to last beyond the actual date of closing? И аз като вас имам точно същия въпрос. Какво да направим, как да го направим така, че след като свърши проекта, нашите дейности да продължават? The term for this that I've learned, I worked for many years on project management beyond throughout the world. The term that is used for this is exit strategy. How do you plan for what's going to follow afterwards? How do we as Norwegian partners prepare you guys, implementers, for how to deal with the situation after the money stops, after the project closes? Аз съм живял по целия свят и съм изпълнявал проекти почти в целия свят и винаги основният въпрос е условието, дали сме подготвили вас като изпълнители на проекти за това, след като свърши проекта, какво да направим и какви продукти да произведем така, че да продължават да се използват след края на проекта. It is the fact that we, the Norwegian partners, nor you guys, the implementers here and in all other countries, in fact throughout the EEA grant system, are not focusing on this. Actually, there is no focus whatsoever, and that is partly our problem, partly your problem, but specifically it is the problem of the Financial Mechanism Office that doesn't focus on this. Вие всички сте изпълнявали, почти всички сте изпълнявали такива проекти и аз си мисля, че този проблем за устойчивост и гарантирането на устойчивостта на резултатите от един проект е проблем както на нас, норвежците, както и отчасти на вас, изпълнителите, но основно на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Sturla and myself and a few other Norwegians partners have worked for a number of years, actually almost throughout the whole existence of the EA grants on this, and we have noted this and a few other issues that we are critical of, and there's going to be an effort to try and address this in a journal paper to see if we can get some response from the Financial Mechanism Office in Brussels on how to do things a little different. If you have any views on this thing with exit strategy, maybe you could share it with Sturla, with me, or with Marina here. Mariana, sorry. So we can benefit from your experience. Thank you. Това, което искам да кажа е, че и аз и Сturla след края на всеки един от
периодите на финансиране, искат от нас да напишем някакъв доклад като ние, като норвежци, които сме изпълнявали проекти по отношение на това не само какви са впечатленията, и какво искат да предложат. Всеки път се обръщаме някой път сме много критични към финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство, но това, което бих искал да ви предложа е вие каквито и предложения да имате, да ги отправите към мен или към Сторла или към Мариана, за да може да ги подготвим и да ги изпратим към съответните органи, които да направят нещо във връзка с подобряване на устойчивостта или пък намиране на възможности за по-продължителна работа на съответния продукт, който е създаден благодарение на някои от проектите. Thank you. Паш. Благодаря много на всички. Малко да ви виждам. Може би едно нещо, което аз искам да добавя е, че това, което на мен ми направи силно впечатление, начина, по който нашите норвежки гости, културни организации работят, е, че те първо работят много заедно, второ са изключително взискателни към техните публични органи. Това, което и Ларс каза, те пишат, дават обратна връзка, искат да бъде това, което виждат като логично, като резонно, за да се случи и всъщност двигателя на развитието на норвежката култура, както аз я видях, е много повече в тези, които работят, отколкото в публични институции. Публичните институции имат своята роля да помагат, да финансират, да разпределят, да стимулират, но двигателя остава на друго място. Искам да ви благодаря за участието днес. Програмата успяхме да я приключим в по-кратко време, което ни оставя повече време за индивидуални сесии за познанства с Марица, с Кристина и с Турла. Ларс също е тук, който е антрополог, също има много опит в проекти. Имаме отзад сервиран кетеринг, каня ви всички да говорите с тях, да отделите своето време. До 3 часа имаме нашите гости си да отделили време. Така че заповядайте, благодаря ви отново. Теренът и микрофонът е ваш. Благодаря на нашия председател, който свърши страхотна работа. Надявам се, че ми избрахте какво. Very like how I got it.
дава. Други момент, не сме за това, ние с без стрес не може сега. Като на лаптопа това. Прекалено ми е ясно поставя тези държавни институции, направо махна се с телефон, за мен, че поне така колко много енергия ще има за тази енергия, която се случва в трибуничната вода, да бъде толкова много голямо финансиране, което трябва да го има да го извади, за да може да направи това. Аз искам нещо съвсем конкретно. Как се но това, което казва той, аз знам едни музиканти, те са сърби. колко време да дебютираш там Ще аз Норвегия. Казва, че по време на пандемията са включили в някаква програма да правят концерт в училищата. Тях ние в един момент почесне супер заети и да изкараме с пари, защото училищата ти отиваш на обяд, правиш един концерт. Ти никога правиш примерно по това концерт. Като турнета изобщо с цяла Норвегия. И това, че това, което той каза, има минимум. В смисъл тия от легално правиш концерт, за тебе не могат да платят по-малко от 500. Не. Аз искам да питам за примерно този.